Здравейте, мили мои пичилчета! Вече официално мога да се кажа, че съм инфлуенсър. Защо ли? Получих пиар пратка. Повече никой не може да говори с мен. Това е олиото на устни на Илияно. Ето го и тук може да го видите. Вика, искаш да го пробваш? Бях като... Да! Разбира се, че искам. Олиото за устни е със специална формула, която има кокосово масло, малина, масло от семена от маракуя. Олиото хидратира до 12 часа и оставя устните да изглеждат гладки и естествено пухкави. Не мисля, че моите имат повече нужда от това, но все пак. Не знам кой лъжа. Ногтите ми мачват с това. О, цвета. Илияно, моля да... Това не е реално. Има толкова специфична миризма. Някак си се върнах в детството ми. Защо? Какво се случва? За първи път през живота си виждам такъв апликатор. Изглежда много пухкав. Притеснявам се. Girl. Не лепи. Какво се случва? Какви са тези магически способности, които имаш? Нека игнорираме мазата ми коса и претендираме, че съм някъде на много ветровито място. Космите се залепиха по очите ми, защото съм изпотена, но не и по устните ми, където има олио. Така че, обожавам го, дай ми 15. Благодаря ти, Илияно, че ми го изпрати да го пробвам. Просто трябваше да ви покажа на по-добра светлина. Устните ми блестят. Това никога не ми се е случвало до сега. Никога. Ало! 10 от 10. 10 от 10. Цвят. Топ. Миризма. Топ. Устни. Топ. Всичко е топ, освен мазата ми коса. Но обичам и мои